Здравейте хора, аз съм за Мистер Крафт. Това е поредицата Grand Auto San Andreas Step Turn. И днес ще ви покажа, ще довърша от предишния епизод, ако сте го гледали, ще довърша, това е част втора, и се опитам да стигна до края на релсите. Точно преди да почна да снимам клипа, влака мина и го изпуснах и бях жалък и... не бях жалък. Така... Не. Добре. Сега не знам колко ще продължам. Само ще е на две части. Ако стигна. Ако не е толкова важно. Аз къде съм? След малко ще отида от другата... Там, от другия остров ли? Да, сега. Дано да не е спрям пътя. Трябваше да е спрям. Да, скоро е с такова самолет, хеликоптери, джетпак. Мога да се отиде там, ама сега не искам да ползвам кодове. Се питам ги намеря. Сега се връщам. Ще мина по пъти, защото... така. Като сме готини! Няма се сменя колата. То мотор струва ли си? Не си струва. Лак. И като цяло... няма да като цяло това клипа. Всъщност... Абе, какво стана на тия коли, е? Така ще мина по плажа и някъде... няма да мина по плажа. Тук се мина. Стърмани начин. Аз съм изчепа капака. Ще справя тук, като стигна града. Един ми се чупи колата. Ще спра да сме готини. И като цяло това ще е клипа. Дайте положителен вод. Харесайте го. Абонирайте се за мене, така ще ми помогнете. И спра да сме готини. Така, пошилка малка. Готини сме. Това бях аз за Мистер Крафт. Това е поредицата Майнкрафт. Майнкрафт. Grand Auto San Andreas Step Turn. Абонирайте се за мене и